Добре дошли в света на Zenetec, име, което означава сигурност, технологии и доверие. Ние сме компания, специализирана в системи за сигурност, с централа в Русе, България и ясна визия. Да предложим на всеки клиент съвременна защита, чрез най-иновативните решения на пазара. Независимо дали става дума за видеонаблюдение, алармени системи, контрол на достъпа или автоматизация на дома, при Zenetec ще откриете всичко на едно място. Работим с водещи световни марки като Hikvision, Dahua и Ajax, които гарантират качество, надежност и дълготрайна работа. Но не се ограничаваме само с продукти. В Zenetec вярваме в персонализираното обслужване, в истинската подкрепа и в професионалното отношение към всеки клиент. Ние предлагаме точните решения, както за дома, така и за бизнеса. Чрез нашата онлайн платформа Zenetec.bg можете лесно и бързо да направите поръчка, а доставката е бърза и сигурна до всяка точка на България. Имаме и физически магазин в Русе, където нашият екип е винаги готов да ви посрещне с професионален съвет, демонстрации и приятелско отношение. Zenetec означава достъпна сигурност, високи технологии, услуги, на които можете да разчитате. Изберете интелигентната защита, изберете Zenetec Security, вашия доверен партньор в сигурността.